Уважаеми дами и господа, сега ще коментирам в многократни видеа и в писмен вид, обяснителен вид, спрямо поведение и държание от моя страна, спрямо възрастта ми, спрямо образованието, спрямо твърдението и спрямо, че съм бивш кандидат кмет, бивш общински съветник за район Лозенец, един от известните, защото всички са известни райони в София, защото София е европейска, национална, международна, балканска, континентална планета Земя, столица, която е съвсем нормално според Конституцията на Република. Много се изнявам, Република България. Моето изказване и това, което правя целта по принцип за видеоматериал е думата караоке. Караоке е друг тип термин в музикалната индустрия, битбоксване. Това означава да имаш конкурент, да нямаш конкурент. Виждате как съм съсредоточен и по никакъв начин съм разконцентриран в изказването, спрямо се чувате някакъв звук по принцип на животно. Да не си променям начина и подхода на изказването ми, да имам последователност и баланс в изказването, това, което мога да кажа следното. Караоке, забавление, отпускарско хоби. Правя го сам естествено, защото с хората, които ще се събирам в бъдещ период от време, аз трябва да ги познавам, трябва да уважавам тяхните стилове, трябва да се съобразявам. Познати, забавление, дискотека, това е нещо, което е познато мозъчно в израстването на различен тип поколения с последователност. Това са 80-ти, 90-ти набор. Ражданията, 2000-та година ражданията, виждате, че аз съм талант по принцип, но талант не е да се реализирам персонално, защото аз нямам такива цели. Но това, че по някакъв начин, сега ще го коментирам от гледна точка сектор сигурност, пътна безопасност в Държавна агенция безопасно движение по пътищата, по начина, по който го казах, не съм казал, че така са изградени, конструирани по принцип, но честа ваша грешка ще бъде сектор сигурност, пътна безопасност, Министерство на вътрешните работи, както тяхни партньори, наречено други министерства и друг тип управление на други държави. Там аз съм разликата, че нямам нищо общо и съвсем нормално се изразявам. Така е в правосъдието, така е в Министерство на отбраната. Как съм започнал да свиквам спрямо, че ще ви дам един пример. В пътна безопасност от 4 години не съм посещавал конференции, семинари, разликата. Причини не се оправдавам с изказването, но се оправдавам спрямо, че и аз нямам време да следя всяко нещо, защото и на всеки човек му трябва почивка. По принцип и не всеки е развит за някакво начин. Аз съм развит по начин, по който начин на моето изказване, както и много като мене, мозъчно израстване в мозъка или накратко различни области, където не съм завършил всяко образование от висше образование, но когато се изразят по един младежки, студентски, бивши, ученически, непубертетски, пубертетски или просто е така начин на изразяване тяхен начин, бих казал да ме смажат, бих казал моите агенти възмазаха отдавна в пътната безопасност, защото са изкуствени интелекти. Това, което мога да кажа, спрямо реални хора, трябва да ги тренирам по принцип. Да ги науча по начина, по който е мой подход. Винаги всеки е допринесъл като тренер по различен начин. Това, което мога да кажа. Относно гръбначния ми стълб и вашите гръбначни стълбове, гръкляна и мозъка, спрямо качеството и начина на живот, аз не крада устените звуци, спрямо главата си, спрекавам с звукови неефекти, ефекти с продължението. Относно бивши настоящи думи и фрази спрямо думата агент, аз съм създал много агенти, които са изкуствени интелекти. Това, което мога да кажа. Като генерал адмирал в пътната безопасност, платеност 0, то не е 0, обаче се е политика по принцип между мен и Европейския съюз, не е между мен и Държавна агенция безопасно движение по пътищата, защото аз не съм меся в държавата, в пътната безопасност, но посока частен сектор се изразих много правилно посока тях. Защото
в крайна сметка това се е тяхна преценка и след това знам отговорите спрямо тяхното послание. Е нормално да уважавам тяхна страна, но никой не съм сама етапа с колегите от пътната безопасност. Правим етап, просто си правихме етап със себе си, че те си направили етап с мене спрямо бившите Министерство на образованието и Министерство на образованието. Относно езици бих казал, къде знаете много езици, какво сте направили централно образователно. Много примери съм дал. Отговора, и аз се чакам, но аз бързам, има причин, защото ми писна да бъдем изтревал като 80-90 набор гражданите, затова ние нямаме представители в политически среди, или има, или просто ключето им ни е отворено, за да общуват с хората. Когато ми кажете, той е излишно, той е смешно да се подиграте, вие не виждате ли каква е ситуацията, ще ви дам отговора. По този начин в образователната част на политическите среди хората е взаимно заменяемо уважение. Това, което мога да кажа, допълнение спрямо това, което е направено, допълнителен принос в изказването на речника ми. Казвам дообразоване от гледна точка на политическите среди, да правите разка в пет пръста, пет партии. Това, че се видоизменят с политиката и начина, едно и също коренно различно богатство в българския речник, спрямо продължението, аз притежавам 50% от неги граница държава, район или ГДР, бившето до бившия Съветски съюз, а 50% съм се доказал като един, защото не мога да са 100% в Германия. Централно се го казвам, пък за пътната безопасност в Австрия, централно си го доказвам отзад са Руска федерация, Евразийския съюз, Нью-Йорк, САЩ, преди това и Америка, спрямо пътната безопасност, анализаторската ми част, че аз постигнах целта си. Не става толкова бързо, то трябва да има последователност, постепенство и така нататък. Другото нещо, което ще коментирам, ще инвестирам още сертификации и дипломи. Заложеният ни бюджет са няколко милиона печалба, чисто, парите не съществуват, но съществуват. Да, и то зависи от такива като мене. Думата агент е достатъчно спрямо обученията за чрез изкуствени интелекти. До една седмица ще стане това нещо. В текстове продълженията, умесена част от допълнителни видеоматериали от мене, бих казал е много добре в бизнеса спрямо обученията към Европейския съюз. Но дори да продължим по този начин, така както с изкуствените ми интелекти, пак да съм със същия бюджет, мен това не ме притеснява, но след като фанах директора на ЧЕЗ България за 1 милион за реките в Северщина България от Добричка, Варненска област, няма да има мир с старото ръководство, както и с електрохолд. И много правилно се оказвам за трудното разбирателство в образователната политика в Северо-Южна България. Не засягайте имена, които не са занимават с такъв тип дейност с последователност. Нареча се близки, не близки, роднини, не роднини, да им съсипвате живота, защото аз не съм съсипал живота нито един човек. Това, което мога да кажа последователно. В анализа и статистики спрямо проблематиката, аз не изудвам психите на хората, не ги карам да взимат повече, да харчат повече пари в аптеката, да харчат повече пари в магазините, да спестяват пари кредити, защото някой ги изнудвал спрямо административната част за Столична община, хвана ги артистите, заедно с двата ми района, тук за район Лозен, за район Сердика, те са три района всъщност, административно, така се случи, НДК, Столична община, България, Европейски съюз. То е нормално спрямо 1 януари 2007 година. Спрямо това, което искам да кажа с продължение с 2 години ще влезеш в лудницата заради телефона, отговор е много трудно ще стане, защото се сблъскват и ни артисти, въртят интриги между Варненско правосъдие, Добричко правосъдие, както и Софийско правосъдие. Бягайте от такъв човек като мене, защото е съвсем случайно съвпадение спрямо дървото ми. Там, където аз не съм завършил определени министерства, които ги споменах в видеята по образование, и продължението някакъв университет, където е чисто съвпадение. Няма споменавам подробности, нещо, което се знае и не се коментира, защото е дразнещо неврологично и мема заболя устата. Но защо го повтарям по този начин? Защото подходът ми всеки път различен, креативно различен и нескучен. Това, което исках да кажа, залагам 10 000 обучения на територията на България до 10 години. Това са приходна част.
700 000 лева печалба до 10 години. За Европейския съюз са 7 милиона, за Евразийския съюз са 14 милиона, Нью Йорк, САЩ до 10 милиона. Това, което мога да кажа, до 10 години, мисля, че добре се изразих. Относно дали ще стане в реалност, това ме е залога. Но казах нещо за пътната безопасност, когато въхвана анализаторски, по неполицейски начин, но спрямо като свидетел, за нещо, което пък съм за пример спрямо, и аз не бързам спрямо вие на Австрия по никакъв начин, за правата на човека в Европейския съюз. Нали, аз трябва малко да се успокоя психологически, че не става толкова бързо, но ще кажа едно нещо. Никога не ме наричайте по ония начин спрямо жени, които са по-малки от мен след 10-15 години, че не съм се оженил все още. И ще ви кажа каква е причината. Не защото точно така звучи отстрани за други хора, просто така се е случило. Другото нещо, и не се бъркам по никакъв начин в отношенията на хората. Другото нещо, другия анализ в пътната безопасност, постигнах си целта в тъмно светлата синя идеология за тези 7 години, пито платено с нулата. Защо така се случва? Отговор за копия и преработка на текстовето е съвсем нормално. Аз не чета по принцип чужда литература. Ми аз си взех толкова, колкото да се докажа и да уважа общо и разликата. Сега не мога да обслужа абсолютно всеки по завършено образование, защото не всеки може да го направи. За рекордите на Гинес не кандидатствам. Има хора, които го правят това нещо и пак са си на нормални доходи. Другото нещо, което исках да коментирам, предните ми сертификати, част от нещо, което виждате, прощайте, беше много по-голяма сумата, по принцип, да. В пъти. То е въпрос, кога ще оцелиш там, където думата някой, нали ще замълча, думата някой е иронично изречение, никой, обидна форма на повторяемост в българския речник, завис за думата някой. Ирония на завис е еднотип на... Нали, като се повтаря едно и също, е дразнещо. Аз, естествено, не съм конфликтен човек. И завършвам с видеоматериала, кариоки, забавления, хоби, отпускарско, частно, в къщи, не в къщи, на работа, забавление, бизнес партии, Коледа, Нова година, рожден ден, ежедневие, така както си го направих в моята българска международна корпорация, тъй като е разширявам по някакъв начин на теория на практика в реалност, в виртуалното реално пространство на интернет мрежата, да им повтарям думата пространство, груп MM1, RR1, не е само медиа радиа, а е корпорация съвместно спрямо по-малък термин, наречено компании, груп M, R, груп R, M1, R1, съвпадение с наименуванията, с логотата, различни заедно, свързано с буките отгоре надолу на обратно, логота, RTM, търговска марка, запазена марка за виртуално реалното пространство. Вътре 50% не мога ми кажете нищо, което получихте обистинен ми отговор за груп W за миналото. Спрямо твърдението, спрямо израсналите копия с гъбите, думата филм, аз пак повтарям, писнаха ми еднотипни приказки, че думата филм може да отиш кофта за смет. Причини, там са мощни економики, България сме по-балансирана економика и спрямо инвестиционното планово рискова част на бизнес подкрепа и спонсорство. Аз не се занимавам с това нещо. Това, което мога да кажа, благодаря за вниманието, но се извинявам по начина, по който гледах настрани.